Следващия въпрос към вас ще бъде от госпожа Деница Златева относно заповед на министъра на външните работи за одобрение на промени в типов договор за извършване на официални преводи на документи и други книжа. Госпожо Златева, заповядайте. Уважаеми господин председателстваш, дами и господа министри, министър Вигенин, уважаеми колеги. През 2012 година министъра на външните работи подписва заповед 95-00-152, с която се предлагат промени в типовия договор за извършване на официални преводи на документи и други книжа. Тази заповед срещна голяма съпротива от браншовите организации, тъй като промените в този текст са направени без да бъдат съгласувани с браншовите представители. Представителите на бранша са категорични, че тези изисквания биха затруднили работата им, няма да помогнат за повишаване на качеството на преводаческите услуги. Те разглеждат тези промени, които изискват всяка фирма да разполага най-малко с двама щатни филолози на постоянен трудов договор, като недопустима държавна намеса в работата на част субекти. Втората промяна, която се въвежда, е свързана с задължението фирмите да бъдат сертифицирани, въпреки че по смисъла на Закона за националната стандартизация в Република България сертифицирането е доброволно. Това сертифициране би довело и до възникването на разходи, които трудно биха понесени в условия на криза, между 8 и 10 хиляди лева, а всяка година подлежи и на ресертификация. Моят въпрос към вас, господин министър, е каква е позицията на Министерството на външните работи относно предвидените в заповедта промени и какви мерки предвиждате да предприемете, ако се покаже, че има наличие на дискриминационен характер в договора, който се предлага с въпросната заповед. Благодаря ви. Заповядайте, господин министър. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо Златева, във връзка с вашия въпрос за позицията на Министерството на външните работи относно предвидените в заповед 95-00-152 от 2012 година на министъра на външните работи промени в типов договор за извършване на официални преводи на документи и други книжа и мерките, които Министерството на външните работи предвижда да вземе при наличието на дискриминационен характер на договора или нецелесообразност на очакваните резултати, бих искал да заявя следното. Проблемите във връзка с предвидените от предишното ръководство на Министерството на външните работи изменения в договорите с фирми, извършващи преводи на официални документи, бяха поставени на моето внимание още от първите дни на стъпването ми в длъжност. Това от една страна беше свързано с настъпването на предвидения за промените срок 1 юли 2013 година, а от друга с ясно изразеното недоволство от страна на фирми, че тези мерки няма да доведат до целения резултат за постигане на по-високо качество на извършваните от тях преводачески услуги и дори имат дискриминационен характер. За краткото време, в което успях да се запозная с този въпрос, установих, че проблемът е доста широк и многопластов и датира от години. Той е бил поставен периодично на вниманието на ведомството при различните правителства, без да се достигне до намиране на трайно решение и ново регламентиране на преводаческата дейност, поне в частта касаеща дейността на МВНР, заверка на преводите на официални документи. Дали въведените изисквания от предишното ръководство ще доведат до желаните резултати, е все още рано да се каже, но е видно, че чрез тях е търсено решение на въпроса за качеството на преводите, макар частично и спорно в последствие. Първата стъпка, която предприех, беше удължаването на срока за влизане в сила на предвидените промени с 3 месеца. Период, през който ръководството на Министерството ще може да се запознае в детайли с този въпрос и да вземе адекватни мерки за урегулирането му. В тази връзка на 27 юни проведох среща в МВНР с всички заинтересовани страни, представители на браншови, преводачески и фирмени организации. Изслушани бяха техните мнения, предложения, въпроси и искания, които ще бъдат допълнително анализирани. Това, което заявих като основни принципи, от които ще се водим в нашите преценки от тук нататък са:
качество на преводите, достъпност на услугите, равнопоставеност на субектите, премахване на изкуствено създавани бариери, по-голяма гъвкавост при поставяне на изисквания и отговорност на преводачите. МВНР в мое лице е твърдо решено да положи необходимите усилия за намиране на трайно решение на този въпрос. Имаме готовност и оставаме открити за разговори и сътрудничество както с представителите на преводаческите среди и фирмите, така също и с другите компетентни по въпроса администрации – Министерство на правосъдието и Министерство на образованието и културата. Обсъждаме възможността и за правното регламентиране на преводаческата дейност като една от малкото все още останали нерегламентирани дейности в страната чрез подготовката на специален закон. Допълнително ще бъдете информирани за целия ход на обсъжданията от тук нататък. Благодаря. Госпожо Златева, заповядайте за реплика. Благодаря ви, господин министър. Приветствам инициативата ви да първо да удължите срока за влизане в сила на промените с тази заповед. Важно е също тези промени да бъдат правени в диалог с браншовите организации, защото от тях е останало така усещането, че предлаганите промени през 2012 година по-скоро обслужват някои големи монополистски структури в бранша, като практически ще изхвърлят от пазара десетки малки преводачески фирми и по този начин се ликвидира конкурентното начало. Важно е също така тази дейност, преводаческата дейност, да бъде регламентирана посредством закон за преводаческата дейност и в тази връзка аз приветствам усилията ви в диалог още веднъж с преводаческите агенции да се изработи такъв закон. Ще имате и подкрепата на нас, депутатите в 42-то Народно събрание, след като бъде постигнато съгласие между Министерство на външните работи и публично обсъждане. Такъв един законопроект да бъде обсъден, гласуван и прият. Благодаря ви. Господин министър, благодаря за днешното участие в парламентарния контрол.